Неделя след обяд. Надникнете ли през прозореца на градската галерия в Пловдив, ще ви се прииска да влезете. Вътре кипи творчески труд. Борисоваш, Ева? Портрет. Куче и котка. Конче. Малките художници имаха задача. Да си харесаме някоя картина и не да я рисуваме, ми както на нас ни дойде да я прорисуваме, но не точно, ами да си вкараме и нещо от нас. Освен да развихрят въображението си, целта бе по този начин децата да се запознаят с един от най-емблематичните пловдивски художници – Кольо Кърмфилов. Изложбата «Необозримо с Кольо Къв, памет на твореца» бе част от програмата Пловдив 2019. Ето и какво научиха за творчеството му най-малките. Че е рисувал много интересни картини и трудно може да ги разберете. Коя картина най-много си хареса на художника? Някой от тези са с носовете. На мен ми харесаха всичките. Красиви са. Близо 90 платна, събрани от над 30 колекционери, разкриват пред публиката творческия път на Кърмфилов, който е работил в почти всички жанрове на визуалното изкуство. Графика, живопис, скулптура, перформанс, инсталации, фотография. Изложбата ще бъде до края на януари.